Дали съм се предал. Моля да не си свърляте глупости в природата, защото земята трябва да запуши от нас. Здравейте, добре дошли отново, след кратката пауза от моя страна, за което се извинявам. Съм дължен да отговоря на няколко въпроса. Един от тях е дали съм се предал, главния. Не съм се предал. Ако бях се предал, още нямаше да бъда тук. Просто се отклоних малко от пътя. Отклоних се от пътя на дисциплината, от моята собствена визия за себе си, какъв искам да бъда. Не се оправдавам, но смятам, че това е нещо нормално. Но по-важното е, че съм тук. По-важното е, че реших да се завърна възможно най-скоро. Предполагам всеки от вас, който се е опитал да се промени по една или по друга форма, по някое време от тази промяна той се отклонява от пътя. Преминава през различни трудности, физически, психически, но важното е да се върне. И както казах в последното ми видео, че подготвям едно предизвикателство, реших да се завърна именно по този начин, но самото предизвикателство ще го кажа малко по-напред в видеото. По принцип си мислех да е малко по-сложно за изпълнение, да е 100-дневно, но в последствие реших първото предизвикателство за канала да е 30-дневно. Малко по-упростени работи, където знам, че всеки един от вас, както и аз, ще може да ги изпълним, така че да може да влезем в ритъм, защото аз в момента имам нужда да вляза в ритъм. А по какъв точно начин се отклоних от пътя си? Просто започнах да е малко по-вредно, започнах да приемам захар, тесто, а по това, което се познавам, захарта ми действа изкушено зле и качих някой друг килограм. Но в интерес на истината не спрях да тренирам, което малко или много ме спаси, резултатите са още по-зле. Но затова просто реших да се върна максимално скоро и максимално сериозно по пътя, по който искам да вървя, и затова съм тук. С това предизвикателство ще имам доста по-често влогове, ще се тренира доста по-сериозно, ще се снима доста по-сериозно. Дори възнамерявам другата година да се пусна на състезание по бразилско джуджицу, но вече това зависи от самия себе си, как се чувствам и как тренирам. Затова този процес ще го гледаме. А сега искам да изподеля нещо. Ето това кенче тук, Хел, без да им правя реклама. Както виждате, в момента снимам в една изключително красива природа. И просто бях седнал, за да видя какво точно заснил. И млада двойка, малко по-възрастни от мене, се разслождат. Момичето изтърва кенчето на земята, то се пука. Фаща го и го свърля. Ето е там. Просто го фана и го хвърли. И аз съвсем цивилизовано, без да се заяждам. Не точно това им казах, без да се заяждам, но защо си свърли кенчето в природата? И мъжа, разбира се, малко по-агресивно, но то се спука в ръката ли се го носа, от джоба ли се го пъхна. И викам, не, просто може да си го фаните, да се върнете и да го свалите. Ма кошна 20 метра по-нагоре. Казаха, да, добре, прав сте, нали, извиняваме се, ще се върнем, ще го вземем. Върнаха се, погледнаха, видяха, че трябва над 5 метра и го оставяха. И сега въпреки всичко, аз ще го взема. Ето го просто хелче, където беше изключително трудно да се изхвърли. И лично аз ще отида да го изхвърля. И с това искам да ви дам един пример и да ви помоля да не си изхвърляте глупости в природата, защото промяната трябва да започне от нас. Има си кошта на безсъмнени места, отивайте и свърляте си ги. Няма да ви коства много, а именно даже ще се почувствате доста добре. Благодаря ви и ще се видим малко по-късно. Предизвикателството ще включва няколко точки. Една от тях е да спра да ям бърза храна. Това означава пакетиране, джънк фуд, ясно ви е. Другата, вече всеки ще се имплементира сам за себе си. Това е тренировките. Искам да правя по тези тренировки бразилско джиу-джитсу и по тези тренировки в фитнеса на седмица. Но вече сега всеки ще го имплементира както на него му е удобно.
Следващата точка е да отделям по минимум 30 минути на ден, за да се развивам психическото и духовно състояние. В моят случай това ще включва четене на книга, медитации, разходки из природата. Отново тук всеки човек може да си го имплементира по това, което него му харесва и реално което му помага. И последната точка е да отделям минимум 30 минути на ден, за да се развивам професионалните качества, където са ми интересни. Това включват влоговете, трейдинга, с който искам да се занимавам и други хобита, където ще ги видите напред във влоговете. Но това е последната точка и този влог реално е първи ден от моето предизвикателство. Ще ви пусна кадри от тренировката по бразилското джиу-джитсу и мисля да го заснимам един път на седмица, да качвам влог от самото предизвикателство, а през това време може би всеки ден ще качвам по някой къс шорт, за да мога да видите как върви самия процес, но това е предизвикателство, което смятам, че ще е добър старт на нашата дълготрайна дисциплина, така или иначе, и на нашата промяна като цяло. Затова останете, благодаря за подкрепата, абонирайте се, харесайте това видео, коментирайте и ще се видим в следващия влог.